Мерлин Монро е безспорният секс-символ в Холивуд през 20 век. Мнозина смятат, че кинозвездата вълнува публиката единствено с визията си и турбулентния любовен живот. Всъщност, нейното скрито оръжие е усмивката. Стоматолозите и до днес я припознават като стандарт за красота. Каква е магията на 24-каратовата усмивка, ще обсъдим днес с гостите ми в студиото. Казвам добре дошли на Десислава Власакиева, която е управител на Dental Care Center, и Ива Иванова, която е мисис България свят 2022. Здравейте, красиви момичета! Като си говорим за хубавата усмивка, много хора казват, че тенденциите идват и заминават, но като че ли красивата усмивка винаги е на мода? Защо е така? Аз смятам, че усмивката е едно оръжие, много силно на човек, без да го осъзнаваме, по което хората ни посрещат. Реално, когато видиш една усмивка, вече енергията, всичко става на друго ниво, много по-склонен си да говориш с човека. И точно преди 2 месеца спечели конкурс за красота, най-вероятно с тази хубава усмивка. Да, използвах го във всеки един удобен момент. Сега обаче да попитаме и специалиста. Категорично потвърждавам, че оръжие със сигурност смятам, че не е скрито. И за да може да го използваш ефективно, трябва да е на показ определено. Със сигурност е една от евъргрин тенденциите. Казвам съм го неведнъж. Смятам, че това е тренд, който остава във времето и е доста устойчив. Истината е, че в средата, в която комуникираме, ни се налага да общуваме ежедневно в спримчивост. Това, която имаме, когато сме по-усмихнати, определено в пъти по-голяма. Дори грешките ни се прощават по-лесно, да, когато сме по-усмихнати. Тук съм абсолютно съгласна. Изпитала съм го във времето, работи безуспешно, определено успешно. Успешно, да. Това, което мога да кажа от по-технологична гледна точка, че ставаме все по-критични към себе си по отношение на външния вид. Факт. Но като че ли модата, тенденциите и всичко, което ни заобикаля, го налага. Така е. И все по-детайлни. Детайлни глеждаме се в едни много малки неточности в копчето на ревера, в това този кичур, дали от ляво или от дясно, и в това ръбчето, примерно, на един преден зъб, дали ни е фантастично правилно, както това на десния. Не го смятам за лошо. Смятам, че това се влия до голяма степен и от здравословния начин на живот, който пък ни кара да се грижим за всичко. Ива, суетна ли си ти? С тези така малки подробности, за които говорим. Определено съм суетна, най-вероятно и показателно, че ходи по конкурси и по конкурсите, за да ходим, трябва да сме суетни. Много държа на външния вид, но не трябва да забравяме, че преди всичко зъбите, освен външния вид, ни носят и здраве, защото с тях се храним, с тях приемаме всички хранителни вещества. Съответно, те са нещо много по-важно от външен вид и от визи и от суета. Да, наистина, усмивката определено не е само суета. Тя отваря много врати, да си абсолютно права. Точно такава е героинята, която смята, че ще се отвори така голяма врата, свързана в киноиндустрията, свързана с една хубава, прекрасна усмивка, която тя обаче, за съжаление, няма. Нека да видим.